Ако знаете как съм си подпряла ръката, е така съм си подпряла ръката. Котките ми се бият. Чакайте да ги разтърва. Секунда. Спаси ги. Или по-скоро спасих Хоуп. Рай го малтретира. Той ни се опитва да бъде бюти гуру, част 12. We should be good, but we keep lighting fires. Don't worry about me, cause we're scared of the silence. We should be good, but we keep lighting fires. Fires around ourselves. Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което ще се гримираме само единствено с козметика на Avon. От доста време съм правила такова видео, в което се гримирам само с козметика от един определен бранд. А за Avon се кана да направя от години. С това първо на здраве с кафето ми. Хоуп също така ви поздравява. Часа е 7:30, аз ще се оправям да излизам и се надяваме този грим да издържи през целия ден. И котките мяукат за добро утро. Ето и всички неща, които съм си взела. Единството нещо, което не е на Avon, са моите четки. Но знаете и сигурно сме чували да говоря през годините за четките на Avon, които наистина много харесвам. Както и ето тази им гъба за грим, току-що ходи да я намокря и съм заправила колко е хубава. Предполагам, че и тук има страшно много мои стари фаворити и любимци, за които отново съм забравила, така че нямам търпение да си припомня за тях. Здравейте, малка пауза, Тони от бъдещето е тук. Тук е момента, в който е трябва да ви споделя, че това видео е всъщност в партньорство с Avon, но не знам защо съм се отплеснал, може би защото е прекалено рано сутринта. Както и да е, днешното видео е спонсорирано от Avon, но това не значи, че мнението ми е купено, тъй като, както знаете и както ще разберете, много харесвам продуктите им и не бих ви излагала, че нещо ми харесва, само защото ми е платено за това. А и ще видите как всичко седи на лицето ми така или иначе. В това видео си партнирам заедно с Avon, ще ви разкажа малко за това как напазарувах всички тези продукти от сайта им и как бяха доставените при мен. И също така, тъй като видеото е в партньорство, това го прави автоматично и видео с кауза. Няма нищо по-логично от това днешните 100 лева да отидат в подкрепа на фондацията 1 от 8, в подкрепа на жени, които се борят с рак на гърдата. Както знаете, това е и мисия на Avon като бранд. Всяка година те организират националният розов ден, който и тази година ще се проведе на 8 октомври. А и както знаете, целогодишно може да закупите аксесуари от каталога или онлайн магазина на Avon, които са благотворителни и отиват в подкрепа именно на тази кауза. Но отново, полезна информация ще има в описанието. А сега се връщаме към Тонка от преди малко, която още спи. Още спи. Затова на здраве за нея. Здраве, да си пия кафето по-бързо. Започваме, няма да се моткаме. Ето това ми е една от любимите основи на Avon. Всъщност аз съм пробвала само две и тази, която ми харесва. Тази се бори с омазняването, което знаете, че аз имам в повече. Има много продукти на Avon, които харесвам. Не е само тази основа, ще видите. Поръчала съм си главно фаворитите и мисля, че едно-две неща, които до сега не съм тествала, защото искам да видя дали са толкова хубави, колкото и други подобни, които съм пробвала от тях. Но си признавам, че отдавна не съм си взимала тяхна козметика, защото знаете, че имам много козметика и се тествам най-различна. Така че ползвам това, което ми остане от VTA. Продължаваме там с Fondutane. Този е Power Stay, който наистина е много издържлив. Пише, че издържа 24 часа. Не съм сигурна точно за 24 часа, тъй като никой не съм го тествала 24 часа, но има страхотно покритие, сега ще видите. И наистина издържа дълго време, даже майка ми го ползва. Все още майка ми ползва много неща на Avon. Котките ми се бият. Чакайте да ги разтърва. Секунда. Спаси ги. Или по-скоро спасих Хоуп. Рай го малтретира. Да, до ден днешен, въпреки че не ги ползвам активно, когато ми пишете в Instagram или по мейл и искате препоръки, например за спирала или пък матово червило, няма как да ви кажа нещо по-различно от Avon, особено когато става въпрос за бюджетно червило и бюджетна спирала. В принцип на лаптопа имам един списък с любими козметични продукти през годините и Avon винаги фигурира с този списък, поне в няколко категории. Нямам се виждате, че Fondutane е покривен, доста е покривен. Знаете, че преди участвах в канала на Avon Greenbox, който още съществува. Активен е и там се публикуват неща и може да отидете и да гледате някои мои видеа, с които малко ме е срам, защото кой не го е срам да си гледа стари снимки, стари видеа, мале мале. Но пък смея да твърда, че въпреки, че на някой от тях на нищо не приличам, давам добри съвети. Страхотен е този Fondutane, страхотен. И цвета съм си го оцелил. Това ми е стария цвят от преди години. Преди като бях малка, няма как. И вие като са били малко и да не сте си поръчвали. Ето така през каталог, физически каталог, който ми навява много носталгични такива спомени. Майките ви не са ли носили такива каталози в къщи? Мама от работа, някои от колежките й бяха представителки на Avon и тя носеше всеки месец нов каталог. И аз нямах търпение да го разгледам, защото ми беше супер интересен. Винаги много интересна ми е била секцията с аксесуарите. Не знам защо, от малка. И сега ми е много интересна. И зачетки за грим, гъби за грим, някакви острилки за моливи, пинцети и такива работи. И разбира се, най-голямата функция на този каталог е парфюмните такива. Сещате ли се? Ни кръгчета, които потърквате с пръста си и помирисате парфюма. Даже сега ще си намеря едно да потъркам. Чакайте, че цвета толкова добре ми пасва, че забравих да го
Разнеса и повърта, това не е добре. Чакайте да си намерим. Оле, аз този не съм го разглеждала. Не е добре за портмонето. Ето, не само на парфюмите, на всякакви неща, които имат аромат. На еликсир за баня от серията Planet Spa. Знаете, че тази серия ми е много любима. Имам чувство, че съм се върнала назад няколко години и пак ви разказвам колко много харесвам Avon. Даже в канала ми имам цели вида за Avon, които не са спонсорирани, не са в партньорство. Просто аз много наистина ги харесвам и съм правила цели вида. Но и прибивки от Avon, любимите ми продукти за коса от Avon. Ама ви говоря преди 6-7 години. Така, потъркай тук, за да усетиш аромата. Да, още по-магическо от преди. Добре, това не е ли магия? Кажете ми, не е ли магия? Даже имах една такава тетрадка като скрапбук, където си изрязвах разни неща от писания и се лепях в нея. Е, толкова такива. Потъркай. Тук имах. Между другото, от серията Planet Spa има много хубави неща, особено маски за лице. Маските за лице са им много хубави, винаги са им били много хубави. Но, да, тази спирал я гледах. Червила. И любимия ми парфюм винаги ще си остане Little Black Dress. Страшно издръжлив, много хубав аромат за цената. А и този Puro Blanca също много харесвам. Чакайте, тук може си за цял ден, всички знаем. Даже този го бях подарил на Никол. Никой го носеше. Оставяме каталога на страна, за да не направя още една поръчка. Разбира се, ако познате представител, може физически така да си избирате неща от каталога и да му поръчате. Или може да направите като мен да поръчате онлайн, защото е много по-лесно. Продължавам там с коректор. Това определено ми е любимия коректор от Avon. От серията Lux и за него разбрах от майка ми. Той е твърд коректор. И не съм го ползвал години, само че е много, много, много хубав. Супер покривен, супер, супер покритие и много издържлив. Пудра, а не, имам пудра. Това е едно от новите неща, които съм взела да пробвам. В интересна истина, никога не съм намирал пудра, която да харесвам от Avon. Надявам се тази ми хареса. Real Matte Filter Effect. Водоустойчива пудра за издържливостта на всичко. И това дали ми е харесал след някакво носене, ще ви кажа както винаги в края на видеото. И запечатвам и под очите, въпреки че с твърдия коректор нямам нужда да запечатвам под очите. Продължаваме натам с бронзиращите перли, на които съм с смесени чувства. Имах един период, където много ги харесвах, след това един период, където нещо не се разбирахме. Да видим днес какво настроение ще съм. Та бях трябва да ви казвам как направих поръчката, направих я онлайн. През сайта им, който е изключително лесен за ползване, даже ще ви го покажа на екрана. Там мога да си седа с часове. Както да си разглеждам брошурата, така мога да си разглеждам и сайта. Само секунда, бронзанта е много добре, само това ще ви кажа. Явно днес се харесваме. Добре, вижте, хубав е, хубав е. Да се върнем към сайта. Имат и дигитална брошура, която може да разгледате, само че не е същото, всички го знаем. Не може да душкате ароматите. Сайтът му обаче е като онлайн магазин, който съвсем спокойно може да разгледате, да си добавите каквото си харесвате и от каквото имате нужда в количката си. Не отивайте във секцията с аксесуарите, тъй като като мен няма да може да излезете от нея. И преди да завършите поръчката, избирате представител. Ако си имате познат представител, може да изберете него, а може да видите и кои са представителите във вашия район, във вашия квартал. И след това реално правите поръчката, което е лесно. Сега ще продължа с обясненията ми, само да ви кажа, че бронзанта много ми харесва. Много. И нещо ново за лице, което ще пробвам, което не съм пробвала до сега от Avon, е този руш. Вижте колко е сладък. 3D. В много смел за мен цвят. Сега ще видим. Знаете, че напоследък много харесвам оружове и не можеше да мина без руш. О, добре, добре, добре. Мисля, че ще е фарпираш цвета, но не. Харесва ми като цяло кожата на лицето ми харесва. И продължаваме натам към вещите. Като ще използвам един молив, който не помня дали съм ползвала. По принцип си имам един любим техен. Microblading нещо си се казва, който е като маркер. Много харесвах преди. Имах и един друг автоматичен, който харесвах. Не е този. Този е Microfine. Нека да видим. Както Боби ми е казал, започваме първо от празните места. Тук сега ще се концентрирам. О, добре, добре. Молива ми харесва. И той ще отиде май в несесера ми. Да се върнем на поръчката. Едно от предимства, според мен, да пазарувате през сайта на Avon. Кой сега ми пише, бе? Трети дубъл. Едно от предимства на това да пазаруваш през сайта на Avon чрез представител е, че този човек може да консултира. Защото представителите на Avon, аз съм била представител на Avon, само че не го приемах много на сериозно. Направих си профил и се регистрирах като представител, за да си поръчвам аз козметика и да получавам отстъпки, защото когато си представител, получаваш отстъпки. А всъщност то хубавото на това да се регистрираш като представител и да станеш представител е да можеш да изкараш малко пари, защото ти закупуваш продуктите с процент от отстъпка, а продаваш на клиентите си, близките, познатите си или на хората, с които завършиш връзки, или ако някой така през сайта те избере и решиш си му в района и ти ще си неговия нов представител, ти взимаш на клиентите си пълната сума,
която те виждат в каталога или в сайта на Avon, а другият малък процент от всеки продукт ти прибираш ти в твоя джоб и така можеш да си изкарваш някаква определена сума на месец, в зависимост от това колко клиента имаш. Аз бях представител само за себе си, за да се възползвам аз от стъпките. И всъщност станах представител благодарение на моята представителка, която ми помогна да стана представител. Не помня точно как беше схемата, това беше преди 5-6 години. Да, тя беше много готина и мисля, че още сме приятели във Facebook, ако не се лъжа. И знаеше много. Много за абсолютно всеки един продукт. Не ви говоря само за декоративна козметика, говоря ви и за грижа за кожата, всякаква бяла козметика, мъжките продукти, детските, тъй като имаме и детски продукти в Avon. Истински добрите представители знаят много за бранда. Могат да ви консултират кой продукт е подходящ за вашата кожа. Какви въпроси може да имате за продукти, като консистенция, като качество, издръжливост. Може да ги зададете към представителя. И това може би за много хора звучи супер досадно. От тук някой ще ми предлага 100 000 продукта. Поне моята представителка не беше такава. Само когато я питах, ми офертираше някакви неща. Сказаше ми за оферти. Защото много често, например, ако вземете две червила, получавате трето безплатно. Винаги има такива оферти, кои вие може да сте пропуснали. Но представителя ще ви каже. Така че да, това е един плюс. И след това вече поръчката идва до 2-3 дни. Ако знаете как съм си подпряла ръката, е така съм си подпряла ръката. Еми, така де. Вежда обаче много ми хареса как става. За сега, коректора и молива за вежди. Се запътвах към несерми, даже се чуда и за перлите. Вежди ми харесват. Съжалявам, че така съм си навила ризата, ама по-удобно ми е. Не, че знам, че изглежда грозно. Гледам червилото, нямам търпение си го сложа. Дали не си сложи червилото сега? Ми да, що пък не. Взела съм нов цвят червило. Това го нямам, иначе имам някой от тази серия. Това беше едно от любимите червила. Матово. Мале, матовите червила на Avon може би са едни от най-добрите матови червила. Цената си мисля, че са най-добрите. Наистина. Мисля, че са най-бюджетните, най-издържливите, най-красиво матовите червила, които може си да купите. Това е в цвят Desire. Този цвят не съм го... Съм си го взимала, а е тряво. Сега като е есен, ми се струва по-подходящ да носи такива по-тъмни цветове. Страхотно е. Страхотно. Взела съм и една палитра с сенки, които не съм пробвала до сега. Very Peachy. Харесва ми подбор на цветове. Точно моите са. Като няма много да задълбаваме, знаете. Сега трябва ми ежедневен грим. Ползвам... Ето този цвят, който сега ще ти покажа на екрана. За свивката на окото. Добре, този цвят е нежен, почти не сближим. Но ми харесва с така надгражда се добре и не се рони. Това са два плюса. Тони се опитва да бъде бьюти гуру, час 12. О, слънцето започна да изгрява. Добро утро. Къде ми е плоската четка? Не съм си взела такава. Нямам плоска четка, но много искам да нанеса ето този цвят. Пак, няма си име. Ще го нанеса с пръст. Добре, добре. Това и с пръст е много добро. Добре, този цвят определено за нанесен с пръст се справя много добре. И последно ще взема от един тъмно кафяв цвят, който е като перлен. А не, всъщност имаме и матов, като розичка. Ще взема от него, ще взема от матовия. И ще потъмна съвсем малко в края на клепача. Това е грешната четка за тази цел, но както разбрахте, правени четки, тонка не си я взема. Така, и завършваме цялата видео с една от любимите ми спирали. Наистина това е една от най-любимите спирали. Чували сме да говоря за нея. Имам даже две видеа, в които говоря за спирали топ 5 или топ 10 спирали. И тази взема челни позиции. Unlimited Drama се казва. И се надяваме да е толкова хубава, колкото я помня. Издръжлива, прави ми милите гъсти, дълги. Добре, да. И не ги спластява. Защото аз малко съм се изменила вкусовете с спирала, както знаете. И някои предишни мои любими спирали не ми харесват, защото вече не ми допада този ефект, който преди ми допадаше на спластените мигли. Но както виждате, тази спирала няма такъв ефект. Физиономията ми е уникална. Добре, доволна съм, доволна съм. Спиралата е топ. Един път, както я помна. И сега си оправя ката, че вече почва да ме дразни. Това е завършената визия. Не знам вие какво мислите, но аз съм доволна. Прекрасен ежедневен грим. С него и ще си остана. Може да имам даже още едно видео, но сигурно след малко излизам с него. А сега на екрана ще изпиша и как се справили всички продукти като издържливост, ще ги тествам утре и други ден също и се надявам да са също толкова издържливи, колкото ги помня, особено спиралата и фондиотена. Червилото някакво го коментираме, мисъл погледнете, пия си тук кафе някъде да виждате червило. Не, то ще си остане на устните ми още сигурно 6 часа, без майтап. И това е от мен. Ако видеото ви е харесало, ще се радвам да го харесате и отдолу в коментарите да ми споделите за някои от вашите фаворити от каталога или от онлайн магазина на Avon или от дигиталната им брошура.
сложа. Ще се радвам да ми кажете с неща, които може би са излязли през последните няколко години като нови продукти и аз не съм се сетила да си ги взема. Залагах главно на мои фаворити, на едно-две нови неща. Така че препоръчвайте смело. Ако видеото ви е харесало, ще се радвам да го харесате. Ако все още не сте се абонирали за канала ми, да се абонирате. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро. Нищо по ръката ми. Какво ви казвам? We keep on talking and talking, talking and talking.